Край живописните брегове на река Златна Панега, сред пъстрата песен и животворните ласки на природата, е скрито едно изумително съкровище. Изтъкано от изкряща зеленина, загадъчна древност, щипка съзидание и весел, почти неукротим дух. Земята на Луковит е една от тайните съкровищници за България. Безброй забележителности, неразкрити тайни, въплатени мечти и загадъчни места за тих отдих и шеметни приключения. Заселена още в незапомнени времена, това прелесно кътче от България и до днес пази ревностно своите природни и културни богатства и ласкаво ги споделя със своите гости и нови приятели. Млечно-зелените води на една от най-красивите екопътеки в страната приканват като от приказка. Геопарк Искър Панега е вълшебно място за разходка както пеша, така и с лодка. Незабравимата водна разходка задължително включва Златния парк, кръстен на реката, която преминава оттам. Всяко кътче по тези места е като част от незавършена история с магически създания и фантастичен сюжет. Посетете някоя от каменните къщи край Карлуково, както и безбройните причудливи атракции, съградени с усърдие от местните майстори и родолюбиви българи. Живописният пролом на река Искър крие някои от най-впечатляващите пещери и скални феномени в България. Най-известен от тях е Провъртеника. В скалите наоколо има множество други причудливи образования, всяка от които има своя история и легенда. Някои напомнят прочутите пещери тип Отроба, създадени от първите човешки цивилизации по тези земи. Други са запазили своето сакрално значение и до днес. Две впечатляващи скални църкви са разположени по живописния каньон на река Искър. Скалният манастир Свети Никола, познат като Глигора, е построен в чест на Свети Николай Чудотворец, който се прославил с добродеянията си, а местното население издигнало в негова памет внушителен каменен дом. Според легендата, монасите отшелници живели в малка пещера зад църквата. Днес стените на средновековния храм са изрисувани с множество икони, които напомнят за духовната сила на мястото и завета на поколенията. Скалният манастир Света Марина е изграден в скална ниша и съществува от 13 век. Историята му е свързана с голям манастирски комплекс, функционирал по времето на Втората българска държава, обитаван в продължение на дълги векове и център на значимо духовно средище. В съседство се намира прочутия национален пещерен дом, и това не е случайно. Тайна пътека отвежда от любимото обиталище на пещерняците към една от най-разпознаваемите български туристически емблеми. Пещерата Проходна, наречена още очите на Бога, се характеризира с най-големия пещерен свод в България, с височина 45 метра. Казват, че всеки гледал през очите може да разпознае повече от хубостта на света. В която и част на годината да изберете да посетите Луковит и неговите съкровища, няма да сгрешите. Тукашните хора целогодишно организират редица разноцветни събития, които привличат гости от близо и далеч. Независимо дали изберете да видите зимните танци на тукашните импозантни кукери или посетите някой от зимните ритуали, като този на Йорданов ден, ще останете очаровани. В края на всяко лято в града се провежда прочутия Луковитски панаир, който събира майстори и развлечения отдалеко. В началото на есента Луковит е дом на Националния събор Млечния път на България през вековете, където се представят вкусни млечни деликатеси, създадени от трудолюбивите жители на Луковит и околните села. И с околните села през цялата година се организират шарени местни събори, които демонстрират уважение към песенния фолклор и традициите, пазени ревниво от предците и обичани като нещо свято. Безброй хубост има да срещнете и с земята на Луковит. Независимо коя от неизбродимите пътеки ще изберете, ще изпитате удоволствие, ще преживеете щастие, ще докоснете нещо енигматично, ще усетите нещо незабравимо. И колкото и да обикаляте, няма да можете да избродите всички друмища, нито да видите цялата красота на тукашната земя. Защото тя е съградена като от приказка, обгрижвана с усърдие
и изпълнена с безкрайно много любов, каквато строи край даровете на природата, с които загадъчните хълмове на Луковит приканват от незапомнени времена.